Кой ли сте? Десетки деца и техните родители се събраха в двора на най-голямото училище в Кърджали, Петко Рачов Славейков, за да се насладят на детско научно шоу. Празника е организиран от нашето училищно настоятелство Пробуда в чест на Деня на детето 1 юни. Идеята е да е по-нестандартен начин и всъщност ние сме иновативно училище и прилагаме приложно-практическия опит на обучение и STEM обучението. А какво по-чудесно да нашите деца да виждат как се получават и химични опити на открито. В съпълненото парти участваха както деца от началните класове, така и малчугани от квартала, дошли да се забавляват. Децата от ППГ до трети клас завършват, общо 430 деца, послушни през цялата година, които заслужават това чудесно парти с съпълнени мехури. А също така и децата на нашите колеги и на целия наш квартал, защото ние сме една общност и заедно живеем. Така като ги гледам са може би около 150-160 деца и родители. Мероприятието сложи край на учебната година за децата от първи до трети клас.